приятели! Днес, както сте разбрали от заглавието, ще правим по-точно ще ви показваме нашите колекции от лакове. Нашата колекция от лакове. Ако клипът ви хареса, продължавайте да гледате. Първият лак е този, който не се вижда изобщо, но ще да ви го покажа. Да фокусира долу-горе. Но няма да фокусира, това си е ясно. Всъщност той е розов. Той е под номер 25. Така. Следващия лак е... Не ги вземаме по номера. Кой е 43? Абе, така ме фокусирате. Телефон се зарежда. Да, телефон се зарежда. Следващия лак е този, който е почти същия като миналия. Който е пак розов. Те са два розови. Там да кажем, тези лакове са използвани. Много. Да. Следващия е този 22. Светло, розово. То се вижда обаче, защото е светъл. Следващият е този на Голин. Или не му знам марката, тъпата му марка. Както и да е. Той е розовичко с леко, как да ви кажа, с леко блестящо. И е номер 25. Няма да го видите, за какво ви го показвам. Ето този 180, малко цапан. Да. Нека така я покажи така. Не знам защо, но не можем да фокусираме камерата да се виждат хубаво. Добре, сега пак главите ни се виждат. Следващият лак е на... Той е гел лак и е на номер 23. Много ми харесва този лак, той е много ежедневен. Има много... Не знам... Може да си го слагате зимата. Ето този бежев лак от номер 11 на Avon. Да, на Avon. И той е... Да, но той е... Вау, 12 мл. Следващият е този, който е пак на Avon. 12 мл също те са еднакви. Този е под номер 21. И е и зелено, синьо-зелен. И също е малко цапан. Така, той няма да фокусира. Ето така не сме да фокусира. Следващият е този зелен с блестящо. Под номер 46. Не знам. Много срамна марка. Но както е. Марката не е важна. Следващият лак е на Golden Rose, който е с тънкачетка за рисуване. Ето да ви покажа. Да се знаете. На Golden Rose. Между другото на Golden Rose марките са много готини. На Golden Rose марката е много готина. Nail Art. Това е за рисуване. Това е с тънкачетка и е на Golden Rose. И е номер 8. Следващият този на Неон, който свети. Под под номер 46. И това е на Габрини всъщност. Да. Неон Габрини.
Следващия на Still Me Up. Това е като тези два лака, ето тук. Розовите. Ето тези. Те са още... Трябва да има още един син такъв лак, но не го знам къде, не Still Me Up. Той е номер 9 и 6 мл. Ето този следващия черен. Пак на Габрини, обаче 3D лак. 3D? Да. От номер 5. Следващият е пак на Golden Rose. Този лак толкова е стар, толкова е отцапан. Той е лилав. Не е лилав, наистина е лилав. Лилав е. Но е толкова отцапан. Горе означава Golden Rose. И е номер 19. Не, номер 16. Да, 16. Номер 16. Той даже и за букука вече толкова е стар. The Own, това е готин лак също. Чакай някак си видя. Долу горе фокусира. Готин лак е. Много ме кефи тая готина четка. Не ме сега. И така. Следващото нещо е това. Чакайте да не ги спелея. Тези, които са старички пак, но бяха пълни. Те са на... Да, няма марка, защото... Да. Следващото нещо са брокат. Това е брокат за ногти. Брокат за ногти. Но той също е свършен вече. И както знаете, тези два лака, розовите с жълти и с още един син на Still Me Up. Това е лампата, която е с... която е включена с лаковете и с една пиличка. И общо струва 64 лева. Нали знаете, това е лампа и когато си пъхнете ръцете, да ви изсушава. Да. И да ви кажа, наистина получава се, наистина изсушава лака по-бързо. Това много ми харесва, защото ако го нямах това сега, трябваше пак да чакам по един час. А тогава, примерно някоя сутрин, когато бързам за училище, кървам се, след това си изсушавам лака с това и съм готова. И отивам. Не чакам много време, 5 минути за едната ръка за всичките ноги. След това 10 минути и съм готова. Следващото нещо, което исках да ви покажа е тази кутийка, която е на Париж. Много ми харесва, затова искам да ви покажа, защото ми е нова. Тя е... вътре има два билета, които тези билети са за театър. Датата... да, по 8 лева струват. Билет за вход и... за да не мислите, че ви лъжа, датата и на двата билета е 13.10. Само ще напише 2016, защото няма смисъл. И това е подарък за моята майка. И ще ходим двете. И кутийката е много готина иначе. Само, че не знам на какъв театър ще ходим, затова няма да ви казвам, защото не знам. Но така. Мога да пусна после, когато ходим на 13.10, мога да пусна лайв, да видите какво става в театъра. Дали ще е готино, дали няма да е, както и да е. И, това беше от нас. Дано клипът да ви е харесал. Дайте един зъб. Зъбче. И пишете коментари и се абонирайте за канала ми. Чао!